Сега един такъв въпрос, така потъвам в твоите сини очи. Често го чувам. Има едно такова, като подкаст предаване в YouTube, старата и новата. Сега в случая да те попитам за старата Ивет, която е била по-млада, по-искаща от живота и сега в момента, нали, как ти се виждаш, какво остави зад себе си и би ли искала да се върнеш там, за да поправиш нещо? Не бих се върнала никъде. Не съм оставила нищо, защото винаги съм подкрепила себе си и изборите си. Аз много държа на мен и от много малка ми се наложи да взема живота си в ръце, но наистина в ръце. И нали, за нас красивите жени винаги се е твърдяло, кукли, нали, не могат да се справят с трудности сами и прочее. На мен ми се наложи. И от много малка взимам всичките решения в живота си сама. Дали правилни или грешни, нали, времето винаги е показало.